Айде, един поздрав за сина ми, Райан, че всеки ден главата ми яде. Сутрин, обед, вечер, след обед, след закуска, винаги. Ребе. На мене точно ли се случи да влезна в Кралаково, оттам да не излизам от такиви като тебе, Райан. Да влезем от Кралаково от тебе да не излизам, мама. На мен искам да ми се случи точно, че ти всеки ден ревеш. Нема баба, нема мама, нема баба. Ти всеки ден ревеш. Ти можеш за секунда, минута да ме правиш луда и щастлива вътре. Най-малкия си, най-тарикатия и най-глезлият. Баба нема. Свикай да викаш мама, не баба. Изпри да ревеш. Всеки ден ревеш. Всеки ден ядеш и ревеш. Да. Днес да си обирам дрехите и заминавам за Кралаково. Това аз не може да го търпим. Това не е за мен, този живот не е за мене. Това реве, друг се бие, друг се кара. Това няма да е така. Ставам, събирам си парцалите, взимам си разгламицата. Айде, мамо! Кралаково! Има едно легло за мене. Ти не пипай. Едно легло има за мене. Оставям тебе. Оставям другите да ме гледат тарик. Аз от тук заминавам, събирам си парцалите и разгламицата си взимам за Кралаково. Да. Чух ли ме сега? Ти мене чу ли ме? Нема баба, мама. Кралаково да отивам, аз отивам от Кралаково. Ти дома де седиш? Да никой ще гледа, бе. Не, мама. Заминавам за Кралаково днеска. Да знаеш, събирам си дрехите и си заминавам. Я седни да уче паднеш. Добре, хора, чао от мен за сега.